Здравейте, казвам се Краси, работя като инструктор в Fitness и Flies. Сега ще ви покажа една тренировка, която е за цяло тяло. Ще направим 10 упражнения по 50 повторения. Аз ще покажа тренировката само с 10 повторения на упражнение и в зависимост от вашата натренираност, вие изберете с колко повторения да я направите, като максимум е по 50. Започваме с клякане с прегръдка. Следва лицева опора с гъване и разгъване на краката, на който му е трудна лицевата опора, да ляга. Следват коремни преси, коляно лакът, като бориме само на едната страна. Следва прескачане на постелка, като бориме пак от едната страна. Следват напади в разножка. Ако ви е тежко, правете го без скок. Следва тази разновидност на коремни. Следва слизане до лицева опора с изправяне. Следват повдигане на краката и ханш. Следва разноименно отлепване на ръка и крак от лицева опора. Опитайте се в края на движението лекичко да фиксирате. Следват скокове с ръцете настрани и напред. Това беше всичко от мен. Предизвиквам ви да се опитате да направите всички упражнения по 50 повторения. Довиждане и до нови срещи!